Здравейте! Какво се крие в тази чантичка Aloe Vera Moments? Някои ще кажат продукти за здраве, други продукти за красота и ще бъдат прави. А аз ще ви кажа, вътре има още нещо много по-специално. Изгледайте до края на видеото и ще разберете за какво говоря. Това какво получавате за 127 лева и 90 стотинки. Представете ли си каква цена? Изчислила съм, че продуктите струват около 300 лева, а вие получавате тази чанта, ето прилежно по този начин наредени всички продукти, които виждате. На всяко място ще забележите, че се има надписче, т.е. кой продукт къде стои. И така. Бърз преглед на това какво получавате реално в тази чанта с 9 продукта. Имаме най-напред гел концентрат от Aloe Vera, термолосион, изключително подходящ за настоящото време, прополис кремче, маска, скраб маска за лице, паста за зъби, emergency спрей, гел крем и дневен крем за лице, както и сапун за ръце. Някой има допълнителни въпроси, кой продукт как се използва. Разбира се, можете да се свържете с мен. Ето вижте колко компактна е тази чантичка, която може да пътува навсякъде с вас. Също така, нека не забравяме, че освен невероятните продукти, които тази чантичка крие в себе си, тя е и един невероятен бизнес инструмент. Особено за тези, които са прегърнали идеята да развият LR като свой допълнителен източник на доход. Ако вече ви е минала тази идея да се възползвате от невероятният маркетингов план на LR, обадете ми се, ще направим безплатна консултация, дали по телефон, дали на живо, в зависимост от това кой къде се намира, за да ви обясня малко повече как всъщност можете да използвате и да съчетаете две неща. Хем да дадете повече здраве на себе си и на семейството си, хем да осигурите един допълнителен, а защо не и в последствие, основен доход от LR.